Здравейте! Вие сте с Науката не спи, а днес ще си говорим за нещо, което дори не сте подозирали, че съществува. Гущери водолази. Повечето сухоземни гръбначни животни използват белите си дробове, за да дишат, но този невероятен орган има известни ограничения и не позволява дишането да протича под вода. Но при една специфична група гущери, наречени анолиси, се наблюдава нещо необичайно. Анолисите обикновено обитават дърветата, предимно в тропическите райони на планетата. Учени са извършвали изследвания върху тях, когато един от тях забелязал странно поведение, което смущавало научната им работа. Когато се стресирали, животните се гмурвали в най-близкия водоем, където изкарвали изненадващо дълго време под водата, съответно не позволявайки на учените да имат достъп до тях. Освен разочарованието от неспособността да си извършат съответните проучвания, учените се изненадали и решили да използват водоустойчиви камери, за да наблюдават поведението им под водата. Всъщност, много гущери прибягват към такова поведение, да се гмуркат под водата при опасност. Особеното при някои видове анолиси обаче е, че те могат да издържат цели 18 минути под вода, съответно оцелявайки при тежка кислородна недостатъчност, за да се скрият, например, от някой хищник. Учените наблюдавали 6 различни вида анолиси, за които било известно, че се гмуркат. Кадрите, които са заснели, показват нещо изумително. При потапяне във водата, на места около тялото на анолисите са образували мехурчета с въздух. Те взаимодействали с специални хидрофобни люспи, които покривали определени части от тялото им, които ориентирали тези мехурчета така, че те да се съберат около муцуната на гущера, образувайки един голям мехур. Измервания показват, че концентрацията на кислород в тези мехури намалява с времето, което анолисите прекарвали под вода. Това доказва, че те наистина дишат въздуха от този мехур. По този начин, като същински водолази, тези малки гущерчета се здобиват със собствен източник на въздух под водата. Но аналогията с водолазите не спира съвсем до тук. Според учените, водните анолиси могат да дишат от въздуха, който вече са издишали, и по този начин да продължат да извличат кислород от него. Това е нещо подобно на така наречените ребридър апарати при водолазите, които им позволяват да се гмуркат за по-дълго време и да прекарват повече време под водата. Освен това, тези мехурчета от муцуната им могат да действат като своеобразни хриле, извличайки част от кислорода, разтворен в околната вода, и отделяйки излишния въглероден диоксид чрез процес, наречен дифузия. Всички тези механизми им дават повече време под водата. Подобно използване на въздушни мехурчета при дишане е наблюдавано и при други животни, не е някаква новост за живата природа. Например, някои водни насекоми използват мехурчетата въздух, докато са под водата, а така наречените водни паяци пък изграждат целия си дом под водата, използвайки въздушни мехурчета, които се образуват около косъмчетата по корема им. И все пак, дългия престой под водата е нещо по-скоро необичайно за сухоземните гръбначни, които като цяло са по-едри и имат по-бърз метаболизъм. Освен за защита, тази адаптация може да им дава предимство и при лов на водни животинки, с които тези малки гущерчета се хранят. А вие, всъщност, сещате ли се за друго влечуго, което може да прекарва много дълго време под вода? А какво ще кажете за крокодилите? Някои от по-едрите видове крокодили могат да прекарват, забележете, по над 2 часа без да изплуват на повърхността и без да си поемат въздух. Те обаче използват съвсем различен механизъм. При тях молекулата на хемоглобина, която пренася кислорода из тялото им, е малко по-специална от нашата. Крокодилският хемоглобин е силно чувствителен към концентрацията на така наречения бикарбонатен йон, който се образува, когато въглеродният диоксид, отделен при метаболитната работа на различните клетки, се разтвори във вода. Колкото повече енергия изразходват клетките на крокодила, толкова повече въглероден диоксид произвеждат те. Съответно, високата концентрация на бикарбонат задейства отделянето на кислорода от хемоглобина, което осигурява големи количества кислород тъкмо там, където той е най-необходим към жизненно важните тъкани и органи в тялото.
Освен това, крокодилите могат да регулират и интензивността на своя метаболизъм, като забавят сърцето си до едва 2-3 удара в минута при гмуркане, което им позволява да регулират консумацията на кислород в тялото си под водата. Ако искате да се запознаете с още интересни новини от света на науката, хвърляте едно ухо на нашия седмичен подкаст Ratio Weekly. Освен за гущери водолази, тази седмица си говорихме за първото поемане на въздух при новородени хора, за това как бозайниците могат да дишат през аноса си и кое е това животно, което може да оцелее при падане от космоса. Ако харесвате това, което правим, не забравяйте, че може да ни подкрепите, като станете наш патрон на patreon.com/ratio.bg. Освен приятното чувство, че подкрепяте една добра кауза и нашата искрена благодарност, това ще ви даде и редица допълнителни бонуси, като достъп до Discord сървъра на Ratio, където се споделят и обсъждат интересни теми в компанията на още по-интересни хора, както и достъп до ексклюзивния ни месечен подкаст. Последния път си говорихме за това как мили животинки като котките могат да са безпощадни убийци. Освен това ще получавате и специални преференции на събитията ни на живо, които се очаква да подновим още през юни. Бъдете с нас и следващия път, когато ще си говорим и ще обсъждаме още любопитни научни новини. До скоро!